нещо готово. Лакомник, изяваме две риби. Язовирно скубарче, бе, видях. Тръгва аванса. Майко, това е големо, бе, брат. Това не е костур, или е костура на костурите. Здравейте, твичери! Днес ще ловим костур. Много наяден, много нахранени костури и ще ги ловим на една тайна система, която може би сте гледали в друго видео, но ако не сте, трябва да я видите, защото това ще ви спаси от капото със сигурност. Сутринта рибите бяха трудни, пак ги набарахме на същата система. Метър повод, 10 см, второ поводче и лов. И свободен повод с кука. Ще ви покажа малко по-късно за монтажа и ще видите как работи. Наистина работи безотказно. Идеята, когато костурите не искат да взимат, се ползват такива пасивни силикони, които нямат абсолютно никаква игра, това ги водява. Рибите буквално повръщат рибки, така че е много трудно да ги изложите. Пробвахме с обикновените, просто с карабинка и с силикон. Пробвахме всякакви видове, не става или ако става, резултатите са много зле, докато с този монтаж направо го взимат в гърлото. Ще тестваме и една пудра, която допълнително ще използваме за по-капризни риби и нямаше я тествам за първи път. Принципно не използвам никакви ароматизатори и никакви мазила и масла за тези работи, но днес ще ползваме. С нас е доктор Слави Тодоров, патолог и подякон и не знам си още какво. Той ще ви обясни като и кой. Така че да започваме направо риболова и не забравяйте да се абонирате за канала и да струшите камбанарията. Ай! Май хванах някаква репка. Първият хванал си типично. Типично в мой стил. Първото рибенце. Ду, даже не видях къде падна, бе. Някакво миндилче. Трябваше да избягаш, докато имаше шанс, момче. Сега ще си за груповата снимка ще останеш. За релайза. Няма, единични са и са, и са никакви. И кълват много гадно. Мяташ и линията винаги трябва да ти опънат, иначе не мога ги усетиш. Те кълват много гадно. Ма и са и малки. Е, гледай това, дето скачеше това рибенце, беше гонено от костур. Утринта ли кълва? Видох такъв тамак разбех и разведелил. Ага. Тръпна една такава, после една такава. Да, аз виждам, имаш една хубава. После, а хищни гонеш ли нещо? Не, тука не. Тука не. А то навътре има. Това е голямата борба с... Колко е това? 3 литра бутилка. Да, бе, то гуси. Ма пак като миналия път на задържане. Нали? Да, бе, стоиш на едно място и нищо не правиш. Да. В близкото. В близкото, да. Е, такива беха големите миналия път, човек. Даже не съм сигурен. Даже не съм сигурен дали беше. Не, толкова бяха, имахме два толкова бе. Ама, е това гоним. Ей, той гоним. Направи се в тето. Давал ли си бе, ти ли ковна? Браво. Не на въдицата, не на въдицата, не на върха. Да, да, да. Виж, той е твой повърна. Да, той е твой повърна някакъв оклей. Видели го? Да. Браво. Направи се в тето, уикенд туария. На въдичката. Как е въдичката? Супер, много добре се усеща, ей. Е, това малкото се усети с едно ебати зверчето. Да. Давай, давай, ковни една като на тонката да има екшен. Ще ги пори като риби. А това на тази въдица не мога да зарежи голема ли е въдичката. Буца, буца. Браво, бе, муче. Браво. Това е купани. Първият едър костур на Слави на спининг с... Страшник е втората ми риба като цяло на спининг. С... Първата е там в живарника. Преди една минута. Преди една минута точно. Има няма. Малко по-късно ще ви обясниме кой е Слави. Да разкажеш малко за себе си. Разбира се, няма никакви проблеми. Сега да се насладим на риболова. Като за първи път е добре. Три. Па дай цаката той. Отпускаш си сковата са, за да не ти трънчи на върха. Аз, който съм щупил най-много лайт въдици, мога да давам акъл. Направо ги убива пръска, 4 от 4 и това мая буц. Да, това е най-големия. Вече сработва аванс. Я дай го. Това е 20. Това е лакко. Доктора ги разбива. Край, слагам си ярялчето и аз. Уу, буц. А дали ги харесва това? Майко, то съм го изкорубил, брат. Готов.
Скъсал съм от джуките. Гръмнал ли си? Направо съм го перфорирал жестоко. Починаха, бе? Глекът съм качнал на косъм, виж. А, е, на косъм. То добре е, става въдица, не мога му скъсиш устата и да искаш. Да, искам да го пробвам то. Така ли? Верно ли, бе? Оттам ли идва? Е, сега ще ти вържа само да си на пудра. Сигурен съм, че слага по-помалко. Гледай го, това ти го провали го. На какво има вкус? На нищо, на песък, на земя. То с какво е? Не знам. То да, как да го разбереш. Това е едно такова, фърляш такъв брашнен червей, човек. Да, да, точно на такова има вкус. На какво е, на червей ли? Да. Аз съм ял. Абе, верно мирише на бял червей това, бе, брат. Да, бе, човек. На земя. Стоп, стой. Явиш, има вкус, ама едно към едно като бял червей. Зубра. Да. Чай, сега ще го пробвам. Я да видим какво става. Не, ще го пробвам за костури. Ема, напудрихме силикона и его какъв е резултат. Явно поне за костурите си дава резултат. Вкара го в гърлото. Да, направо си трябва кукоизваждач, хора, защото е много, много навътре. Той направо го е глътнал, той го е смлял. Ето го, вижте го, този лакомник. Изял е две риби, една, две, сигурно има и трета, чака. Да, и е налапал и силикона, хора. Той е налапал. Няма такъв годник. Я да видим колко санта е. 22. Добре, бе, защо изглежда толкова по-грамаден от другите, защото е по-дебел, брат. Да, защото се е наял с риби. Среден размер 20-22 и всичко е буц на дебелина растат, не на дължина. Муж батко за качката тръгна, разбираш. Куси денк. Да, не се откачи, те да ти откачи. Това е някъде там, ама е дебел. Дебел. Айде бе, прашчо. Не, биеха на инде. Ох, тук мачко. Гледай го какъв е пън. Найс, виж. Оп. Да го сложим на метъра. 27-8. Да. Толко 26-27. Ма и той е дебел, бе, какъв е тлъст. Да. И гледай тук пак има следи. Само не знам дали трябва да го слагам докато е мокро. Ма какво го правиш? Топиш го във водата? Във водата, в брашното, във водата. И пак във водата. Даже може да си сипеш примерно в една чашка да си го направиш всичко. За да тръгне. Няма да видим се. Чакай, виж. Абсолютно жарен диска пудъка, както да го погледнем. Чакай, дай за малко само да видим нещо. Ма за шараните ли става този номер? Да. Ето, топни. Само че го намокри преди това. Намокрене, бе. Чакай, го това льовце. Не, ще ми нараниш влакното. Няма льовце. Само да го покрия исках. Става пудра, ама верно стана някаква ли годж, бе, брат. И сега знаеш какво направиш? Какво? Втори път в това. Втори път? Втори път. Още един път. Още един път. Това системата е един път във водата, един път в пудрата и после пак в пудрата. Не, това вече не са някакви писани закони, а е експеримент яки. Да. Ауу, е сега стана топ, глей. Сега го пускам във водата. Ау, и то не пада, бе. Е, това му идеята. Да не пада, да се запечатва. Стана някаква слус. Я го ли е? Ей го, на. Маминото, златното, то. Лигоч. Сега някой костур ще го оближа. Ще привлече оклеите след оклеите и костура. Оу, и на мен. Ама е дребен. Да, дебе, много е малък, аз си гледам. Аз го, да, той ти си с него. Харесаха го това, ай, даже и повърна. Стана му лошо от атрактанта и повърна. Един оклей.
Шаранджията си е шаранджия. Ама его, а не. Подмиго. Напълно ли? Ми не е напълно, ама го облиза. Харесват го. Да ви дам ли пудра? Да ви дам ли малко чит? Опа, опа, опа. Имаме цвят. Това излиза като такова, като морска риба на тази въдица, човек, като океански групер. Имаме цвят. Около 20. Значи стандартен размер, човек, 20. Мега добре за костура. О, да. 20 санта са си батки, братле. Пусни, бе, пусни, бе. Усетихте. То удари на... Ей, видяли ги колко са много, бе, човек? Да. След него имаше 5-6. Да. То е единствения лакомник от пасажа. Фана ли, бе? Браво, бе, нинджа! Я дай! Оп, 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 оп. Стига, бе! Абе, видели какъв фана нашия човек, бе? Батко, трофи... Ей, е това, братле, ако мога го запазим живо за аквариума. Най-големия си с костури, най-малкия на спиринг да си имаш. Тръгва аванса. Майко, това е големо, бе, брато. Това не е костур. Или е костура на костурите. Май не го напълни да скъсаш, че ти си 0.15. Държи да го видим този звяр. Колегите ли си? Нищо не го напълни. Не го напълни. Че го... Не го напълни да го скъсаш. Вие да не сте фанали една и съща. Там си, там си по-леко. Леко само не го напълни. Че ти си много тънко. Кво е това, бе, брат? Неква трофи бяла. Леко, леко, леко. Не, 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 не. Не я напълно. Да, да е така. Да. Чакай, не, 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 бързо, не е тук. А, така, добре. Стига, бързо. Браво, браво. Лига това е. О, ти го пееш, нема да е. Тук мак, а не бе. Я гледай. Брутална. Брутална риба, а се е фарална. А? Е, сега ще я сложим на метър. А гледай как си я подкупнал, човек. Ня. Yeah. Не, не. На нищото. На нищото. Да. А, искаме готова гигант. Че не е костур. Не е костур. Да. Пак да видим да... Гледай го какъв е пън. Да, беше хубаво. Над 35 см. Разсъни ли си? О, да. Яко свежар. Пак едра риба. Едра ли е, бе? Не е лош. Да, ще я препарираме на метър. Я да видим. Не се дава, брат, това не е. Шаранче. Не е шаранче. Така стуржичка. Шаранче. Ма не е лош. Наред. Скасали ти? Не, просто лапи. Избяга. Ама беше буц. Най-големия, брат. А, не, не. Не, не, най-големия беше то. Не, тук беше. То беше, ме ми се виде бабач. Е, хубаво беше. Безспорно. Навътре ли те взе? Да. Кво ти закачи? Шибания. Ей, брат! Клей мога костур, бе. Това знаеш какво е? Беше го е хапало, а? Тие двете. От на тонката рибата. Тонка! Ева си видиш твоята белушка, какви бели прави. Е ти я пусна да купърдисва костури наред. Гледай това как е драно. Горко. И виж и отгоре. То е бил на косъм, на ръба. Герой, заслужава да живей. В кеп. Видя ли го как повърна и това? Да. Всички те повръщат, братле. Те затова... Той е тук и ще помощ малко. Те затова... Оп. Затова са капризни и затова се ловят на... Отводна я павадок. На другия край на язовия. Да, бе. Е бак то кол. Това ти е туешката. За груби изпълнения. Е, сега ще му приложа схемата на Дибул Морков. Смърт. На къв се правиш? Е, не, тоя дебелак. И той има белези. Тука не има костур, дето да не е бил бит. Странно, какво ги хапи. Чай да го мерна.
Той е 20 и 22. Гледай го това малкия. Абе, напече ги слънцето и почнаха да дават зор, бе. То верно, че въдичето дава реакция, ама все пак. Ето такъв тип силикон е най-успешен. Без опашка, без никаква самостоятелна игра. Иначе всички други нещо не ги ще. Ето това е истината. Пасивен силикон за костурци. С лека кука. Ай. Охо. Здранча, брат. Много. Ай, не е от тедряците, ама се бори. И той като за цел пакет, че идва и го си. Такова наличие на костур в този размер. Ми е трудно да търсиш штуки, признавам се. Ох, котио. Гледай сега на сребрист, какво прави. Гавай, то хубаво. Ти ли си окей? Дай аз. Да има кой да обвиниш после. Ля, какъв динозавър. Същата като твой там. Скалпа. Верно ли скобар, бе? У язовира скобар ли? Да, това има. Има ли верно? Ма аз си мислих, че се базика, бе. Стига, бе, гледай къв скобар, верно. Майко! Къв скобар, бе, има два пъти по гори. Аз си мислих, че се базикаш нещо с скобари. Ай, кога дойш, клипа тук си. Я, гледай. Какво ми, че са майтапи? Да, бе, аз си мислих, че само в реката. Той какъв ми скъса преди малко, ще приказваш. Ага, ай, те от реката, я да го видя. Виж го, де. Я виж тук, е бати в джуката 2 сантима. Като чекмедже. Ага, аде, де, ка ще му извадиш това. Кое е това ли? Въдицата. Е така. Аз съм ги ловил по Дунав много, ама не знаеш, че тук ги... Има два пъти по-големи. Скобари от тия. Ама аз не искам по-големи, е такова. Че викаш тия ти такова. Къса ми и отива. Дай това първо прибера. Чакай да го снимам, няма да ти го взема. А, добре бе, снимай го колко щеш. Ама аз два дали изживарни. Той затова се бори толкова много то. Кът чекмедже е моят остат. Браво бе, язовирен скобар за първи път виждам. Още един, така си. И си бегаш, е го, варе. Вади живарник. Язовирно скобарче, бе. Видех червено перки. Ма то това е речна платич. Риба, бе, човек. Аба аз знам каква е. Ама това ми е странно, че е тук. Последния. Ей го на. Последния. Дей! Дей! Обаче сома чуй, откачи. Изплющя е там. Ей, една костурица. С това завършихме. Давай, сипай. Да връщаме. И там удари нещо голямо на човека. Ние тък му връщаме рибите. Това голямо ли е? Абе, то много пусти. Не е чак, ако ще ме добивам. Не е малък. Не мога да отпусти. Да, е това хубаво. Да. И това повърна. 400. Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.